Жената на цветя, да бъдем с много дълги рокли, на цветя, широкополи шапки, разпуснати коси, на един хубав бизнес. Arsenium și-a promovat albumul la scară internațională. Cel de-al 33-lea element este compus din 8 piese, două remixuri și un bonus track, 4 variante în stiluri diferite ale melodiei Love Me, Love Me, care este lăsată în cuvântă. Прибрани към лицето, изобщо косата върху прибрана, защото ниската талия пак е на мода. Защото шапката е ритма, а жилия е плин на оптимизм. Можем ли да кажем, че се научихме? Да, шапки, защото по време на социализма то се е считало буржоазно и тази традиция се задържа много след това. 36-та година е закон за незаконно за богатя, който може да гарантира.